свалим нещо видео, аз и Радито ще правим трикове с скейтборд. И така ще ви показвам скейтборда. Ето го Радито нещо ще ви покаже. Сега съм аз наред, ето дръж. Може и движение. Давай, покажи движение. Движение? Давай. Браво, аз съм. И да ни последвате в тиктока много и Габриела Младенова да напишете. На Ради неговия тикток е така, моя само пишете Младен Борислав много е. Вижте и така, това е на този. Давайте. Много добре се справя. Така. И оставете палец и... Напишете долу коментарите ли сега ще се справя. Заради вас сега ще го направя. Време с 5 секунди да напишете 1, 2, 3, 4, 5. Давай, Радевин. И направи го. Ако сте поставили да, че ще стане, ще спечелите от giveaway. Ще има. Гледайте се. И този скейтборд ще го дадем за giveaway. И да ви напомня, хора, че giveaway най-скоро ще бъде. А именно ще бъде Скейтборд. Видео, не само скейтборд. По-нататък ще правим скейтборд. Ще бъде най-откаченото видео. Ще пускаме от она къща, моята къща, не? Че е тук скейтборд. И ако оцелее, печелите ви. Ако не оцелее, ние печелим. Ай, поставете по един лайк. Сега съм аз. Чакай, и това ще бъде кога? Ще бъде след 2-3 дена. След 2 седмици. Да, след 2 седмици. Имате 3 минути да се абонирате. 1, 2, 3. Хора, не беше много добре, но беше добре. Аре. Сега пак хора. Пишете в коментарите ли ще го направя. Да, 5 секунди дали ще го направя. Последно 1, 2, 3, 4, 5. Не го направя. Ако сте го написали, не, значи печелите. На всяко 5 секунди ще правим, ако имате 5 верни отговора. 5 верни. Да или не, ще получите награда. И награда ще бъде... Наградата е плюшни манчета с... Това е следната. Просто ще го изказваме. Аз не можах да го направя. 5 секунди. 5 секунди. 5 секунди. 5 секунди час. Една, ако го направя успее, 2, 3, една ще леко удари колата, няма проблем. Да, сега съм аз. 5 секунди, оля. Аз броя. 1, 2, 3, 4, 5. Направих. Добре. И ако беше много добре, ако са написали да, станало, значи грешите. Така и Радито не може да го направи. Сега ще го правим от движение. Движение, давай. Гледайте ти колко е стресно, брат. Сега дай този скейтборд сам. Сега давай. Имам по 2 опита. 2 опита, хора. Това е последния. И хора, напишете в коментарите долу, кой ще я справи най-добре. Така, Ради. Сега, гледай. Радито се го бутя. И го превъртя. И го остава на една страна. Това не беше много. Това не беше хубаво. Гледайте се. Гледайте, хора. Хора, гледайте се. Както не бе, дърси телефон. Както е така, хора. Гледайте. И само пращаме така нещо. Така завъртаме така. И това ще бъде. Ама го ясно. Ма хора, маша пикае. Не гледайте тази работа. Ще остане... Гледайте нерв. Ай, гаси. Ай, давай. Ти привязки до туалета. И хора, да ви напомня с моят истинската награда, ако сте поставили лайка, направо спукайте от лайк този бутон. И хора, трябва да стигнем на 500 коментара и 500 лайка. Общо всичко е 1000. И 1000 работи ще раздадем като видеа и ще ви подадем нещо. Ай, чао, хора, до другото видео се видим.